това предаване ще припомня основните принципи на икономиката. Ще предупреждава до какво може да доведе тяхното пренебрегване. Ще изважда на показ основните икономически заблуди. Ще разкрива дългосрочните резултати от всяко икономическо действие или политическа програма и техните последици за цялото общество. Защото икономиката лично ни засяга. Здравейте, вие гледате телевизия България ОН, аз съм Калин Манолов. Кабинетът Орешарски ще работи по нов екшън план тази есен. Предишният беше от юни и в него бяха предвидени мерки до края на октомври. Новият план ще обхваща целия мандат на правителството и неговият акцент е ускоряването на икономическото развитие на страната, повишаването на социалната справедливост, както и укрепването на държавността и демокрацията. Планът Държавност, развитие, справедливост, който представя националните приоритети на програмното правителство до 2017 година, обещава, цитирам, пълна ревизия във всички сфери на държавното управление и предприемане на законови мерки и действия за санкциониране на допуснатите нарушения. Целта на ревизията е да бъде, отново цитат, незабавно преустановено от страна на централните власти на административно-силовия натиск от рекетьорски тип върху бизнеса и успокояване на стопанските среди за спечелване на инвеститорското доверие. Интересно е как това намерение се съчетава с непрекъснато увеличаване на административния апарат, който през миналата година е увеличен с повече от 50% спрямо 2005 годината, когато администрацията в България била най-многобройна. Сега в държавната и общинската администрация работят 144 875 души срещу 92 837 през 2005. Най-голям е броят на заетите в министерствата – 62 497 щатни бройки, като 88% от тях са в МВР. Стратегическият план Орешарски бе обсъден миналата седмица от БСП и практически устойностен при актуализацията на бюджет 2013, която направи парламент. Основен акцент в него са стабилизационните мерки за гражданите, основното от които е недопускане на ново увеличение на цената на електроенергията до цялостен преглед и промяна на методиката на ценообразуването и въвеждането на двутарифна система с по-ниски цени за определен минимум използвана енергия. Многократно бе доказвана пазарната невъзможност това да се случи само за сметка на печалбите на електроразпределителните дружества и трансформиране на зелената добавка, разходите за когенерация и невъзстановяеми разходи в една така наречена обща добавка цена за задължения към обществото. Това само ще направи допълнителните разходи неявни и де-факто ще се върнем към модела единствен купувач, чието премахване беше основна цел на втория и третия либерализационен пакет на Европейския съюз. Бизнесът според новия план ще бъде зарадван с премахване на рекета и административно-силовия натиск върху него. Предвижда се и намаляване на държавните и ведомствени такси, особено за стартиращ бизнес. Отново се обещава погасяване на задълженията в рамките на 3 месеца. Що се отнася пък до селското стопанство, програмата предвижда въвеждане на таван от 300 000 евро на стопанство от аграрните субсидии, за да бъдат подкрепени дребните и средни земеделски производители. За втория стабилизационен пакет в програмата ще говорим подробно в това предаване. Сега ще спомена само и решителните мерки срещу контрабандата като противодействие на нелоялната конкуренция на българските производители. За да не звучат като празни обещания, парите за икономическото възстановяване и насърчаването на предприемачеството трябва да бъдат разписани в бюджета. Има ли ги наистина там, в актуализирания бюджет 2013, след като са основен приоритет на правителството? Приоритет по-важен дори от мерките в социалната сфера, които за всяко ляво правителство се разбира от само себе си, че са приоритети, в които за сега не се предвиждат нововъведения, тъй като предстоят тежки дискусии за пенсионната възраст в новия обществен съвет към Социалното министерство. Това ще е един от основните въпроси, на които ще търсим отговор в днешното предаване. Затова в центъра на непосредственото внимание на кабинета, точно защото в центъра на непосредственото внимание на кабинета е насърчаването на предприемачеството.
споменах някои от предвидените мерки, други ще обсъдим с нашите гости днес, но тъй като това е правителствена програма, фундаментално важно е как правителството си представя координиращата и регулираща роля на държавата в създаването на условия за истинска конкуренция. С две думи, представя си я с повече държава. Най-драстичен пример за това във вътрешен план са планираните регулации на спекулативните търговски вериги с цел свиване на маржовете между цените на едро и дребно, особено на аграрните продукти. Но толкова с представянето на плана Орешарски 2017. Днешната тема на предаването е как държавата да партнира с бизнеса. Гости във видимо и невидимо днес са Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата, и по скайп Цветелин Цоневски, директор на академичните програми в Американската фондация за икономическо образование. Сега в началото на предаването, накратко да ви представя нашите гости. Първо визитката на Цветелин Цоневски. Цветелин Цоневски завършва право и икономика в юридическия факултет на университета Джордж Мейсън. Работи за Фондацията за икономическо образование от 2010 година, първо като редактор, а после като директор на академичните програми. Преди това е работил за Института Чарлз Колк и за Института за хуманитарни науки в щата Вирджиния, Съединените щати. Научен редактор на първото българско издание на книгата на Лудвиг фон Мизес «Човешкото действие» и член на редакционния съвет на Института за пазарна икономика. Цоневски чете лекции по право на Европейския съюз, търговско право и конкуренция в Европа и Съединените американски щати. Няколко думи сега и за втория ни гост днес, Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. Цветан Симеонов, магистър по право от Софийския университет Свети Климент Охридски, специалист в областта на международното търговско право и арбитраж. Заемал е различни длъжности в Българската търговско-промишлена палата от 1981 година. Арбитър в арбитражния съд при Българската търговско-промишлена палата от 1994 година. Председател на съвета на SGI България от 2004. От 2009 година председател на Българската търговско-промишлена палата. В момента е председателстващ Асоциацията на организациите на българските работодатели. В разговора днес, разбира се, участва и Красимир Лаков, редактор на предаването. В началото по един кратък отговор от нашите гости. Как държавата да партнира с бизнеса? Здравейте, господин Симеонов. Господин Цоневски на скайп сигурно вече също ни чува и вижда. Започваме с вас като председател на една от най-големите работодателски организации в България. Целите и на декларираните поне, и на плана Орешарски 2017, и на актуализацията на бюджета са по-доброто партньорство в бизнеса. Как си го представя бизнес? По-доброто партньорство с бизнеса означава всички вече постигнати средства за получаване на неговото мнение да бъдат използвани. Подходящо е времето да кажем, че едно от тези средства е изобретено още след Първата световна война, точно за това, за да може дискусиите в обществото да се извършат по един регламентиран начин, какъвто е Националния съвет за тристранно сътрудничество, респективно дошло при нас през Международната организация на труда. На практика не функционира. От април, когато напуснахме. Задължението на членовете на управителния съвет на всички тези органи да си декларират имущество. Не само управителните, но и контролните. Нещо, което по самото си начало, по самата си същност е несъвместимо с пазарната икономика, защото това са хора, чието средства са дошли от частния бизнес, а това не е обичайно. Те не разходват публични средства. Да. И няма защо да си няма отчитат. Защо да го така, правят това нещо. Добре, това го правят чрез печалбите на фирмите си. Въпросът е, като няма тристранен съвет, как искат вашето мнение и виждате ли вие интереса, кратък отговор след това ще разширим, интереса на бизнеса вътре в тези два документа, бюджета, който беше актуализиран, и програмата за управление от 2017 година? Търсят се начини, не може да отречем, че се търсят начини за получаване мнението на бизнеса, макар и под друга форма.
и не само на бизнеса, на синдикатите, специално по отношение на бюджета. Имахме среща по покана на министъра на финансите, на който бяха представени основните параметри на измененията, които щяха да бъдат предложени, които вече са факт, с искане на нашето мнение. Тоест не е неглижирано възможността за търсене на нашето мнение. Доколко то е отразено в тези промени, това е, че друг въпрос. Така, доколко е намерено, ще разговор, да. Така, господин Цоневски, чуваме ли се? Виждаме ли се? Така, вашата уводна теза. Добър вечер, благодаря за възможността да участвам в предаването, макар и по скайп. Става дума за пазарна икономика. Първо трябва да изясним какво имаме предвид. И тук точно става дума за децентрализирано вземане на икономически решения, т.е. икономически решения на многото, срещу икономически решения, които се вземат от няколко човека, които са общо взето на административна длъжност или имат достъп до хора, които са с административна власт. Ролята на държавата в икономическата система, която генерира икономически прогрес за всички, която по моя мнение е пазарната система, но ролята на държавата е много важна и тук точно искам да подчертая, че и в пазарната система ролята на държавата е важна, но трябва да се ограничи единствено до създаване на стимулираща инвестиционна и правна система и да следи за изпълнението на договорите, които контрагентите, бизнеса или работници, служители, които изключват всички хора, които действат на пазара, да имат една предвидимост, правилата да се прилагат спрямо всички еднакво. Тоест държавата да поставя рамката на тези отношения? Да. И тези правила, това, което е важно, да се знаят, че са, известни предварително, прилагат се спрямо всички по еднакъв начин и общо взето личните познанства или политическата обвързаност на бизнеса с определена политическа партия няма никакво значение. В тези два документа, последно в уводния ви коментар, излязла ли е държавата от рамката, която и така сложихте? Да, ами аз се надявам, че имаме възможност повече да коментираме специално за този план, който беше представен. За мен е несериозно да се говори, когато става дума за нещо толкова сериозно или за толкова дългосрочен план, над, да речем, година примерно, 16 страници, просто няколко точки, и всъщност може би почти няколко стотин точки са отбелязани там, като няма никаква система, която да показва на каква, в какъв ред и на кои се дава приоритет. Също така, другия проблем е, аз не мога да разбера как е възможно някой, който има тези, които съставителите на всъщност на документа, които предполагам са експерти, да не могат да поставят рамки за това, кое е приоритет и какви ще бъдат конкретните стъпки. Това са пожелателни изречения, които според мен са просто сложени, за да се покаже, че има някакъв план. Но надявам се, че в хода на предаването... Да, ще се аргументирате. Краси, твоето уводно мнение. Ако трябва да отговоря само с едно изречение на твоя въпрос, е държавата трябва да функционира така, че да не пречи на бизнеса. Но знаеш ли, аз, имайки привилегията на моята месторабота, която ми дава възможност да контактувам с елита, с цвета на българския бизнес, имам чувство през последните 10 години и повече, че се намирам в едно непрекъснато дежавю. При смената на всяко правителство се говори за промяна на администрацията, на промяна на подхода, за стимулиране на българския дребен и среден бизнес, за намаляване на администрацията, за намаляване на разрешителните режими и нищо подобно не се случва. Напротив, администрацията расте, разрешителните режими ту намаляват, но понякога се и увеличават. И ролята на държавата остава по-скоро пречка за нормалния бизнес, отколкото
да го стимулира. Добре, сега нека ви разкажем малко по-подробно за стратегическите намерения на правителството да партнира с бизнеса съобразно програмата му за управление до 2017 година, наречена Държавност, развитие, справедливост, с подзаглавие Национални приоритети на програмното правителство. 3 месеца след като се появи така нареченият план Орешарски, който изигра ролята на краткосрочна програма на правителството, най-вероятно кабинетът е отчел, че приоритетите му са изпълнени. Това предположение се обосновава на факта, че правителството написа нов план, този път до края на мандата си, независимо, че повечето политици и анализатори прогнозират предсрочни избори в края на тази или най-късно в средата на следващата година. Нека припомним, че в началото на юни в програмата Орешарски 2013 правителството обеща да затрупа бизнеса с добри шокове. Трябваше 1,2 млрд. лв. ДДС и забавени плащания към бизнеса да бъдат върнати до месец, т.е. фирмите вече трябва да са получили тези пари. Това едва ли се е случило, след като декларираната цел на приетата на първо четене актуализация на бюджета бе по-доброто партньорство между държавата и бизнеса. Обещанието от преди встъпването в длъжност на кабинета, че малките и средните предприятия ще получат 500 млн. Лева кредити при облекчени условия от Българската банка за развитие, която ще бъде допълнително капитализирана, е част и от дългосрочната правителствена програма. Това обещание е допълнено с намерение да се институционализират специализираните фондове на Българската банка за развитие, предназначени да финансират рискови стопански инициативи и експортно ориентирани производства. Има и идея за създаване на фонд за капиталови инвестиции за финансиране на бизнес идеи с по-висок риск и ограничени активи. Планът Орешарски 2017 обещава пълна ревизия във всички сфери на държавното управление и предприемане на законови мерки и действия за санкциониране на допуснатите нарушения. Това обещание е в третата група най-неотложни стабилизационни мерки, звучи така. Цялостен анализ и пълна ревизия във всички сфери на държавното управление и предприемане на законови мерки и действия за санкциониране на допуснатите нарушения. В дългосрочната си програма кабинетът обещава незабавно преустановяване от страна на централните власти на административно-силовия натиск от рекетьорски тип върху бизнеса и успокояване на стопанските среди за спечелване на инвеститорското доверие. Поема се и ангажимент за погасяване на задълженията към бизнеса в рамките на 3 месеца. Има и заслужаващо адмирации намерение приходните агенции да не се използват за натиск върху данъкоплатците, а глобите и санкциите да се заменят с предписания. Ще ли да се прегледат и намалят и държавните и ведомствени такси, особено за стартиращ бизнес? Що се отнася до фискалната политика, тя ще се ориентира към и поддържане на широко балансирани бюджети на консолидирана основа, които да отчитат фазите на икономически цикъл и съдействат за смекчаване и неутрализиране на евентуални макроикономически дисбаланси. Съдейки по ненужната, според доста експерти, актуализация на бюджета, това намерение на правителството вероятно ще бъде стриктно спазвано и при съставянето на бюджет 2014, ако го прави това правителство, разбира се. Гледате и слушате предаването за макроикономика видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. Гости в днешното ни предаване са Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата, по скайп Цветелин Цоновски от Американската фондация за икономическо образование, колегата Красимир Лаков. Продължаваме с вас, господин Симеонов. Искали са ваше мнение при правенето на програмата, но всъщност прогнозите ги е направило Финансово министерство и неговите експерти, нали така? Как са се справили? Прогнозите ги прави Финансовото министерство, но мнението на бизнеса, до мнението на бизнеса се допитваме ние и за наша радост го получаваме. Затова смятаме, че една част от нещата са добре. При нашето проучване получи висока степен на одобрение намерението да се разплатят с бизнеса. Що ли не се изненадва? Да, това е предсказуема реакция, но други неща, като увеличение на минималната работна заплата, вероятно и увеличение на минималните осигурителни прагове, защото това е известна политика и средство за попълване на бюджета на общественото осигуряване, са неща, които се смята, че са прибързани и
няма да доведат до добър край икономическата политика. Да ви питам и вас, беше ли неизбежна актуализацията на бюджета? Трудно ми е да преценя, защото нямаме точни данни за събираемостта. Първо, ими 293 милиона на изпълнени постъпления лева. Успоредно с това обаче трябва да кажем, че имаме няколко месеца вече не много активна работа на органите, чието задължение е да издирват тия, които не си плащат данъците. Тоест от феврари насам, да издирват тия, стана ясно, които... че предишното правителство... Значи, да не говорим за работа на митниците, която е невидима в този момент, нали? А ние трябва да ги видим да присъстват. Още няма нов начин. Искаме да ги видим да присъстват. НАП? Защото НАП работи, но може би по време на служебното правителство, бидейки в ничия територия, като че ли фирмите по-скоро се окуражиха и не бяха толкова склонни да си плащат за това да бъдат отминати тяхните грешки. И имаше няколко сигнала от наши фирми, че даже се обаждат от НАП контролери, които едва ли не по телефона настояват за среща с фирми, което не може да води до нищо друго, освен до искане на пазарлък. Нали? Това не са добри неща. Ние искаме тези органи да започнат малко по-видимо да присъстват в обществото. Искаме това, което беше обещано, да се изпълнява. Смятаме, че има огромен резерв, защото няколко до повишавания в последните години на минималната работна заплата изпратиха доста и работодатели, и работници в сивия сектор. Това, че съществуват тежки режими административни, също поддържат един добър сив сектор, на който му е по-лесно да живее там. Не е тоя начина да се извади българската икономика на свето. И ако ние увеличаваме по този начин със взимане на заеми, които някой ще трябва да плаща после, те отново ще легнат на гърба на светлата част от икономиката, а не на тези, които нищо не плащат. И още нещо, също имам впечатлението от последните дни. За НАП ще кажа, че първо, не се занимават с сивия сектор, а се занимават с фирми от светлия сектор. Нищо общо с това, което беше обещано. Под лампата, нали? Обичат да присъстват там, защото времето им минава и заплатата им върви, а пък все някакъв резултат ще докарат. И даже има и примерно, не искам да го кажа, защото сме заинтересовани, за 300 лева ще правят ревизия в една организация, при условие, че има толкова нередовни, сериозни данъкоплатци. Така, за това дали актуализираният бюджет и правителствената програма до края на мандата експонират нови политики и приоритети, ще говорим в втората част на предаването с нашите гости Цветан Симеонов, Цветелин Цоневски и Красимир Лаков. Видимо и да видимо продължава. Цветелин Цоневски, сега да чуем вашето мнение за това. Реалистично, разчитате ли по-скоро в актуализирания бюджет и в правителствената програма за управление до края на мандата първо нови политики и приоритети и второ реално намерение за по-добро партньорство с бизнеса, каквато е темата на днешното ни предаване? Ами аз както вече имам възможността да кажа в началото на предаването, че не виждам конкретните мерки, конкретните стъпки, които правителството или правителствените агенции смятат да вземат за изпълнение на тия общо взето пожелателни мерки. Но другото, което е още по-притеснително, поне за мен, е, че няма форма, която да приоритизира кои са по-важни и кои са в по- с по-малка важност. Но това, което, нали, за да не бъде изцяло критичен, това, което е положително, е първата точка, когато става дума за бизнеса, е за незабавното преустановяване от страна на централните власти на административно-силовия натиск от ракетьорски тип върху бизнеса.
Това само по себе си означава признаването, според мен. Че е имало такъв рекетьорски натиск до сега. Да, да, за първи път това е признаване от гледна точка на държавни структури, че има такъв рекетьорски начин на влияние. Проблема обаче е, че не се дава по-голяма гласност. Нали, какви са точно, какъв рекетьорските. Не, и говори се общо взето в обществото, но като цяло няма нещо... Може да бъдете сигурен, че това е завуалирана критика към предишното правителство, което беше непрекъснато обвинявано в такъв начин на действие. И сигурно ще почнат да излизат някои неща. Ако обаче сега пък има други процеси в парламента, ако двете партии се сближат до степен да има някакъв нова форма на кабинета, и тия примери ще останат само пожелания. Да ви питам и вас съвсем директно за актуализацията. Неизбежна ли беше? И не знам дали сте чули тези дни председателя на бюджетната комисия Йордан Цонев директно заяви, че няма да се вторачваме в дефицита на бюджета. Тоест ще го поддържаме в горните му граници, като целта всъщност е част от тия пари или по-голямата най-вероятно, да отиват именно при бизнеса и като крайна цел да се предотврати задаващата се в края на годината рецесия. Да. Виждате ли реална възможност за това? И Красимир Лаков, после и господин Симеонов ще вземат отношение. Значи проблем, аз като страничен наблюдател не мога да кажа колко, до каква степен е било наложително. Коментарите, които обаче се дадоха за последните няколко дни, показват явно, че не е наложително, че не е достигнало до такава степен, че абсолютно да се наложи вземането на такъв заем. От една страна. От друга страна, също трябва да се види, че няма и никаква прозрачност за това къде ще отидат постъпленията. Общо взето, мисля, че около 250 милиона лева така щяха да бъдат заделени за някакви неясни разходи, или може би бъркам в цифрата. Но нещо друго е, което е още по-важно. Този заем, който се взема в момента, означава, че задлъжнялостта трябва да се връща от някой. Това е българския данъкоплатец на автокарта. Между другото, премиера даде един интересен пример с частен заем по време на обсъждането на актуализацията. Ако вземете 100 лева нов заем, за да върнете 100 лева стар заем, все едно, че нали, не се променя статуковото. Т.е. вие си оставяте длъжник с 100 лева. Така ли? Този пример беше толкова неверен. Останах учуден как е възможно това да предизвика ръкопляскане в залата. Явно, че нивото на познаване на икономиката или на финансите, как действат и дали се прави разлика между частен заем и публичен заем, какъвто е в случая, когато ползите се ползват от една група, а стоиността или плащането на този заем се разпределя в голямата част. Значи да вземеш заем също струва пари, най-малкото лихвите, пък и сигурно да намериш кой да ти даде пари, не е без пари. Да. Но другото, което беше, че премиерът използва този заем като пример за това, че правителството няма да апроприира тези средства, което въобще тук не става дума. Аз искам да кажа, за да не изглеждам като критик на това правителство, симпатизант на други предишни правителства, искам да кажа съвсем конкретно, че аз лично от икономическа гледна точка не виждам разлика в икономическите политики на правителствата за последните 23 години. Да. Добре, господин Симеонов, да продължим с коментари в студиото и Красимир Лаков. Пари за разплащане с бизнеса ще бъдат основно тези, които ще съставят този до милиард нов дълг, който се каним да вземем. Две рационални и безспорни за нас направления за харченето на тези пари има. Едното вие го споменахте, и това е разплащането с бизнеса. Другото като проект е справянето с младежката безработица, което също намира одобрение. В последното проучване, което направихме, пък и нашия собствен опит в Българска търговско-промишлена палата, показва, че този подход има няколко предимства. Първо, предназначавайки пари и даващи шанс на младите хора, това е група в обществото, за която бъдещето още далече, и
те се стараят да постигнат една по-добра позиция в това бъдеще. Затова, когато им се дава шанса да работят, те наистина стремат да покажат най-доброто от себе си. Докато в другите програми за временна заетост, там в много случаи просто 4, 5, 3 или 6 месеца хората си намират някакво препитание. Но пък зависи и тази младежка заетост от какво качество ще бъде, тъй като се промъкнаха някакви намерения, че това ще бъдат всъщност хора с начално и по-ниско образование, на които ще се дава на работодателя. Нека довърша, не е така. Самите ние в първата част на проекта, който много бързо се изхарчи, нека да кажем, пробвахме този подход. Първо, това не бяха хора с ниско образование. При нас все пак даже идват хора с по два езика. И за разлика от подхода на профсъюзите, че на синдикатите, че 450 лева, примерно, е ниска заплата, ние имаме много млади хора, които се съгласиха 6 месеца да работят на тая заплата, но, което е по-важното, половината от тях останаха на двойна заплата вече, докато половината от тях отпаднаха. Все пак троя подбор е различен от това на всички, които, независимо дали работят добре по временната заетост от другите програми, дали се обучават добре, просто е необходимо да посещават, дали са освоили добре компютърната грамотност или някаква друга професия, това до такава степен не се следи. Всъщност е много важно. И затова смятам, че парите похарчени по втората линия за младежката заетост ще бъде добър. Тоест, вие приемате част от този милиард да ви бъде върната, друга да бъде вложена в така намаляване на младежката безработица. Да. Около 80% от фирмите отговорили на нашите въпроси специално по младежката заетост, също съвпада с моето мнение. Седмица предишният премиер каза, че те са взимали заеми и не са строили магистрали, а сегашното правителство има намерение да ги прахоса тия пари. Абе, изобщо, като става дума за актуализиране на бюджета, струва ми се, че подходиха малко прибързано. Много лесно казаха, има по-малко вземания. Вие говорихте за това, че НАП и митниците сякаш последните 6 месеца не действат. Вместо да се активизират оттам, да се повишат приходите в бюджета, много лесно отидоха сякаш до този 1 милиард за заеми. Би трябвало първо да се опита всичко друго и да се видят къде има ресурси, включително за намаляване на администрацията, преди да се отиде към този голям заем. Колко ще ни струва този милиард? Това е трудно да се каже, защото не знам как ще бъде изразходван. Ако е прав финансовия министър, че голямата част от този заем ще остане като буфер, може би разходите по него ще бъдат относително по-малки. Но ако бъде раздаден така, че да не се върнат, както има опасения от някои, които разбира се са по-скоро противници на това правителство, нещата могат и да бъдат, да, съвършено, но други. Ето доходността по българския външен дълг в момента, който имаме, той е към 7 милиарда евро общо външен и вътрешен, се вдига. И това е всъщност показател, че икономиката не върви на добре с 0,5% за 3-месечния период. Това е главно заради рисковата премия, която расте поради съществуващата политическа нестабилност в страната. Нали, господин Цветанов? Това е така. Още нямаме по-свежи изследвания, но тези от миналата година в бизнеса, и то доста представително изследване с едни и същи хора, което е показвало, че поне половината от предвижданията се сбъдват на участващите, показваше намерение през втората половина на тази година да има по-добри резултати. И аз, изхождайки от това, защото страшно много се доверявам на нашите членове, мисля, че не е толкова песимистична прогноза, да, до края на годината. Самото финансово министерство буквално тези дни канцелира един акцион за дългосрочни облигации, защото се оказа, че по-висок доход от очаквания трябва да даде. Говори се за 4%, което е двойно повече от
европейските нива. Аз мисля, че това е добра стъпка, когато ти е скъпо да не купуваш. Ама все по-скъпо ще ти става. Това нали, е въпрос с не много ясен отговор, първо. Второ, наистина смятаме, че има предпоставки тая година малко по-добре да тръгнат нещата. Виждате, земеделието е много показателно за България. Винаги е било. Като че ли се очертава дано нещата много продължат така. Излезнаха данни на статистиката вчера или онзи ден, че климата, бизнес климата през юли се е подобрил, което беше изненадващо на фона на протести, на фона на политическа нестабилност, главно в промишлеността и в търговията на дребно. Това са изследвания на националната статистика и ние все пак до известна степен трябва да и се довериме, колкото и да се мисли, че на фона на протестите това не може да се случи. Все пак, аз пак казвам, нали, първо земеделието, второ интереса към България, въпреки така сериозните опити и на сега управляващите, знаете, премиера каза, че България никога не е била толкова зле финансово, нали, когато постъпи. Финансовия министър в под някаква друга форма го повтори. Въпреки тези усилия, като че доверието към България не е съвсем... Тоест ние се опитваме забогано, да отблъснем хора, които са решили да дойдат да правят бизнес. Които са дошли да правят бизнес в България. Ние като търговска палата се стараем това нещо доколкото може да не се случи, защото ние сме заинтересовани. Все пак ние имаме много предимства, излишно е да ги повтарям, защото всички си ги знаем, с ниските данъци, с ниския държавен дълг, колкото и да звучи сега неадекватно това при условието, че той ще се увеличава, с ниската преразпределителна роля. И ако някой успее да го запази, аз мисля, че едно от най-добрите предимства и така постижения на предишно управляващите, че те го запазиха. Една дума още за ниския дълг и Цветелин Цоновски можем да чуем по този въпрос. Той като такава абсолютна стойност може да не е много голям, общо 7 милиарда евро външен и вътрешен, но обикновено половината от него е краткосрочен, трябва да се плати до 5 години. Една четвърт, от него 25% от вътрешния държавен дълг трябва да се плати в срок до една година. Практически около 60% и то нали, само главници. Следващите 5 години трябва да се плащат. Той може да не е много голям сумата, но ако нямаш възможност да я обслужваш, дали е частен кредитополучател или държавата, пак е трудно нали, да го кажем. Според мен не бива да се пред... да се разсъждава по този начин и да се правят такива изявления, че не може България да обслужва краткосрочния си заем. Не казваме, че не може. Че ще бъде някаква трудност в... т.е. това ще доведе до някаква трудност в... защото ще стигнем пак до там, за което говори господин Симеонов, за отблъскването на чужди инвеститори тук. Всъщност, проблема, аз вярвам, че не е толкова сериозен в краткосрочен план, защото този дълг може да бъде върнат и не бива също да се говори според мен за предстояща рецесия, защото тя... Това го казва финансовия министър и председател. За съжаление е точно така, но когато говориш, че те чака рецесия, как очакваш да не дойде рецесия? Ами това не е ли пък едно оправдание за актуализацията на бюджета, някакси по-тъжко? Вероятно той го прави точно заради това. Обаче, за да оправдае актуализацията. Но... Очевидно, че се търсят оправдания, но за съжаление и една друга сфера виждаме, че има доста сериозни намерения в законодателната област. Някои закони доста се бързат сега, други не могат да минат, но продължава това да не се прави реална оценка на въздействието на нормативните актове и на мерките, които са предвидени. Да вземем, например, ето днес, след като известно време беше, се считаше за решен въпроса, че няма сега да залитаме по увеличение на минималните работни заплати. Вчера, днес, се говори отново за това, че трябва да се увеличат. Не си даваме сметка. Значи, едното е, че едни обективни при нас проучвания показват, че всеки път, когато се дигне минималната работна заплата, се увеличава и безработицата. Има ги тези графики, може да ги предоставим на всеки. Захранва се сивия сектор. Това е известната част. Другата не по-малко важна част е, че ние разчитаме до голяма степен с проекти
и с финансиране от тези проекти да поддържаме някаква заетост, да намаляваме безработицата. Не си даваме сметка, че с увеличаване на минималната работна заплата, ние и с минималните осигурителни прагове, директно редуцираме броя на тези, които ще могат да се възползват. Вие сам казахте, че в много случаи, особено до другите мерки за осигуряване на време на заетост, там са наистина нискоквалифицирани работници, без никаква квалификация или обезсърчени, така наречените обезсърчени, в обезкуражени на пазара на труда. Тези хора ще бъдат много по-малко, ако се вдигне минималната работна заплата, защото с едни и същи средства ще могат много по-малко хора да бъдат обслужени. Това също трябва да се даваме сметка. Светелин Цоневски се умълча нещо. Върна само съвсем набързо за задлъжнялостта, за публичните задлъжнялост. Това като цяло не е чак толкова голям проблем е, но от гледна точка на чуждестранен инвеститор, икономическата стабилност и възможността за реализиране на печалба, ниските данъци, високата производителност на работната ръка и сигурността на инвестициите са много по-важни, отколкото публичната заетост. И нека да признаем факта, че Съединените щати са адски задлъжняли, но самата приятелска основа и привличането на чужди инвестиции показва една стабилност. Разбира се, това е до определен период в момента, в който не можеш да си плащаш задълженията от гледна точка на... Лошите пророци такова развитие прогнозират. Това е неминуемо. България са радост, не е до там, но пътя, по който е тръгнала, води точно до там. Нещо друго, което има, когато става дума точно за минималната работна заплата, нещо, което се пропуска, е, че това не е фактор, който влияе или решава бедността. Това е възможност точно за тези, които завършват училище или за определена група хора, които имат сравнително ниска продуктивност или ниски знания и умения на работния пазар. Това е тяхната възможност да получат на място тези знания и умения, да бъдат наети, да покажат и да се развият, за да могат да получат по-висока и по-висока заплащане. Между другото, вие вероятно от щатите не всичко може да следите толкова внимателно, но нашите гости тук със сигурност ще си спомнят, че всъщност първите анонси за предстояща актуализация на бюджета и за увеличаване на дълга, даже се говореше между 1 и 2, което е, нали, такъв марш, но че по-скоро за борба с бедността ще бъдат използвани. Сега излиза, че за разплащане с бизнеса. От правителство започват да говорят за предотвратяване с част от тези пари на някаква наближаваща рецесия. Очевидно има една така много силно популистка част в тази програма на правителството Орешарски. Вие вече, нашите гости, говориха за минималната заплата. Ти го каза, Калине, господин Симеонов също. Друга част сякаш е това, което правят промените в енергетиката. Очевидно това намаляване на цената в този момент с някакви 4-4,5%, очевидно е чисто популистичен акт, който няма да помогне много бедстващите хора, обаче ще доведе до бедствие, според мен, голяма част от енергийните дружества. Между другото, вашия колега, председателя на Българска стопанска камера, Сашо Дончев, каза, че това е асоциална политика, намаляването на цената. Защото ще има връщане назад след няколко месеца. Ще си платим с лихвите. Ние предпочитаме цената за потребителите, индустриалните, да бъде по-ниска, за да станат те по-лесно, по-конкурентно способни със своите цени крайни на продукцията и оттам вече да създадат по-голяма заетост. Ние считаме, че рано или късно, дори да не се случи сега с производителите на енергия, рано или късно тая цена ще се плати, защото няма как да се произведе нещо от нищото и това намаление. Също така бихме желали да видим, ясно е, че за администрация ще бъде по-трудно и по-натоварващо, но тя не е там, за да й създаваме комфорта, да си изпълнява задълженията.
Редно е, когато се правят такива програми, те наистина да бъдат насочени и да ползват най-бедните. Естествено, че едно такова намаление на заплата, на цената на енергията, не е редно да се ползва и разглеждайки в едно социално общество подхода, не е редно да се ползва от мен, от вас, нали? Редно е да се ползва от тия, които наистина имат нужда, а не за цялото общество, да. Защото това не е правилният подход. Така, господин Цонески. Да. Съжалявам просто, че прекъсвам, искам точно тук да се намеся, когато става дума за асоциалността на подобна мярка. Точно тук става, тая политика е типичен пример за това как по-бедните всъщност помагат на по-богатите и по-политически обвързаните бизнесмени. А тъй като за всички е ясно, че цената на електроенергията е висока или по-висока, отколкото би трябвало да бъде, точно заради съществуване. Съобразно жизненото равнище, не че всички казват, че в европейски план е по-ниска. Тя би могла да бъде много по-ниска, тъй като дори и яец Козлодуй, без съществуването на други, може да поеме консумирането на електроенергия на много по-евтин на тарифа. Но проблема тук е, че около 20%, които се изкупуват на 100%, всичко, което е произведено, се изкупува на завишени цени, 3-4 пъти, предполагам, завишени. Става дума за възобновяемите енергийни източници, които съответно получиха лицензии точно от изпълнителната власт. Тоест тук става точно това, за което... Как ви звучи в контекста на това, което казвате, името на новата добавка, отговорност пред обществото, която ще замени досегашните зелена енергия, когенерация и така нататък? Това е чиста форма на популизъм, който няма нищо общо с реалността, тъй като, както казах, тук става дума как по-бедните помагат на по-богатите и им гарантират бизнеса и приходите. Така, господин Симеонов, пак да се върнем. Пари за разплащане бизнеса. С кой точно бизнес е пак? Вие по време на тия консултации опитвахте ли да уточнявате, че има ли такава избирателна? Това е естествен въпрос, който винаги възниква в българските бизнесмени, когато контактува с българските политици. Защото сме се нагледали на това, някои да бъдат толерирани за сметка на другите. Изрично беше декларирано от финансовия министър още при първата среща, че няма да се прави разлика между бизнесмените, на кого са привържени и на кого не са, а че всичките поетапно ще бъдат, всичките задължения на държавата ще бъдат разплатени. По сектори, да кажем, някакъв приоритет, зависимост от това къде точно, каква част от икономиката е този бизнес? Значи ние бихме желали да не се прави разлика, защото опитват се някои други организации на работодателите да правят разлика между голями и малки фирми, казвайки, че примерно голямите фирми в България дават много и погрижването за една голяма фирма всъщност решава много по-сериозен въпрос на страната. Това е тяхната логика, отколкото проявяването на грижа към малките и средни предприятия. Но ние искаме да видим поне еднакво отношение, защото отношението към големите и към малките в България все още не е това, въпреки декларираната грижа за малките и средни предприятия. А има ли логика, понеже притиска времето, има ли логика да се толерират износителите? Има логика не да се толерират, а просто да не им се пречи толкова колкото досега. Има много работещи примери и в рамките на Европейския съюз. Ние все още нямаме схема за подпомагане на българските износители, така наречената Ексим банк, която в други страни съществува. Дадох пример с една съизмерима с България страна Унгария, чието износители могат под 3% да ползват кредит за продукция. Всъщност те не се ползва от тях, а се ползват, тези пари се ползват от чуждестранния купувач. Точно тук вече става дума за субсидиране на чуждестранния потребител с средства на българския данъкоплатец, нещо, което не е съвсем пазарна мярка. Така, добре, вървим към заключение и финал на днешното предаване. По едно общение, ще бъде ли по-резултатен и по-взаимно полезен новия начин, който декларира това правителство, да работи с бизнеса? Отново с вас. Ние бихме желали да видим изпълнение на обещанията, защото има не лоши обещания.
На първо място, нека се започне с по-добра работа на контролните данъчни митнически органи. На второ място, нека се започне с електронното правителство, да не са мегаломански проектите, да се пишат, да се продължава започне, да се правят проектите. Да се завърши, бих казал, стъпка по стъпка, не е започнато, години. Значи стъпка по стъпка, един по един режимите, 10 режима, ако успеят да махнат от личен контакт между бизнесмените или между гражданите и администрацията, ще бъде добре. И също така законодателството, вече казах това нещо, да бъде с добра оценка на въздействието и да не бъде твърде динамично и непредсказуемо. Две са огромните пречки пред всички инвеститори, които неколкократно ни споменават в нашите проучвания. Това е огромната администрация, която, за съжаление, сега трудно може да съкратиме заради протестите. Знаем, ще прибавим още. И свързаната с нея корупция и твърде подвижното в кавички законодателство, в много случаи непредвидимо, понякога с ретроактивно действие, което е неприемливо за една призната пазарна икономика. Очевидно, това правителство, за да запази своето положение, т.е. за да оцелее, трябва да направи редица промени, но тук е голямата битка между този популизъм, за който говорихме, и рационалното зърно в промените, за което говори господин Симеонов. Що се отнася до връщането на дълга на държавата към частните фирми и към бизнеса, тук трябва вече да се спазва и европейското законодателство, което само преди месец беше прието за 30 дни да се разплаща държавата с... Да, това го има като срок и в... Тоест има го като срок, това не е заслуга на едно или друго българско правителство. Ако сме част от Европейския съюз, би трябвало и да спазваме. И ако искаме да останем и да бъдем. Искаме, да. Така, заключение на Цветелин Цонески. Чисти, ясни правила, предварително известни и еднакво приложими спрямо всички малки, средни, големи предприятия. Програм от гледна точка 30 дни връщане или разплащане с бизнеса звучи добре, но от друга страна намаляването, всъщност увеличаването на арбитражната функция на държавата, държавата като арбитър и по-малко държавата като регулатор и контрольор. Така, господин Симеонов е бил 20 години арбитър, сигурно се съгласи с това. Така да завършим в днешното предаване, в което заедно с Цветен Симеонов, председател на Българската търговско промишлена палата, Цветелин Цонески, директор академични програми в Фондацията за икономическо образование в Съединените щати и редактора на предаването Красимир Оков. Говорихме за това как държавата по-ефикасно да партнира с бизнеса. Ще завърша с цитат от френския индустриалец Мусилио Жанр, който през 1680 година на въпроса на Жан-Батист Колбер, финансов министър на Краля Слънце Луи 14, въпросът е с какво държавата може да помогне на бизнеса, отговаря: оставете ни на мира, оставете ни да работим. Гост беше Калин Манолов, останете с България, приятна вечер и успешна седмица.